А, точно така, мис Еленкова. Займете хубаво място. Сигурна ли си, че ще се получи? О, напълно. Тоест, да, да, ще се получи. Взели ми кифлите? На тези партита никога няма вкусна храна. Ти си родена за лъпаки. После ще говорим. Чао, чао, личен помощник. Здравей, нов тест. Да чуя аплодисменти за хора на момчетата Турнино и вълнуващото им изпълнение на хуманитарно буги. А сега да преминем към главното събитие. Обявяване на хуманист на годината в Тейбъл Таун. Не бързай! Точно така! Аз съм Хелън, тази, която нарекохте твърде невнимателно, за да спечели наградата. Е, внимавайте, глупаци! Ред е на прекрасна реч! Това е ужасно! Идеално е! Вие, съдиите, мислите, че сте велики, нали? Е, аз мисля, че смърдите! Мисля, че всички в този смърдлив град смърдят! Ако някой от вас има игра вкус, би тропал наградите в щедрите ми нозе! Но не сте подходящи да съдите дори постелката пред вратата ми. Сега е мой ред. Банерът пада, както и кариерата ми на лъпа. Ще направя повторния тест, мис Еленкова. Не, кифлите ми! Тя спаси детето! Съдиите обсъдиха и искат да обявят промяната в последния момент. Моля, вашите аплодисменти за... Хелън! Хуманист на годината в Тейбъл Таун! Получи се! Аз успях! Получи се! Аз успях! Но това е невъзможно! Което явно значи, че съм предопределена за личен помощник. Тестът е бил верен! Спрете! Не давайте наградата на Хелън! Охрана! Кой пусна това дете? Те носят костюми. Казвам се Бари и съм разследващ журналист. Току-що завърших разследването си и съм тук да разкрия корупция. Случва се всяка година. Има нещо, което всички трябва да знаете за Хелън. Тя не е спасителка на невинно дете, както се представя. О, моля те, аз съм хуманист на годината. Дайте ми трофея. Мога да го докажа. Видеооператор, моля, уликата. Когато конфискувах телефона на Рене за разследването, признавам, че я подозирах в световна измяна. Нямах представа, че телефонът е записал събитията покрай задбовния ден за кариерата на Кив. Опа! Точно така! Хелън е подправила машината за тестове. Кив не би трябвало да й бъде личен помощник. Хелън просто е искала дете, което да й работи безплатно. О, не се проведе на изненадани! Но все пак няма значение. Тази седмица доказа, че трябва да съм личен помощник. Наистина ме бива. О, не виждаш ли, Кив? Тази вечер стори невъзможното, както често правят личните помощници в този побъркан свят. Щом можа да спечелиш наградата за хуманизъм за грубиянка като Хелън, помисли на какво си способна. Тази седмица ти доказа, че си способна на всичко. Случаят е приключен. Е, значи мога да съм астронавт-президент? Как не? Тези тестове не са ти шефове. Аз съм. Не ги слушай. Не е вярно. Моят каза, че трябва да стоя далеч от хората като пазач на далечен фар. А я ме виж! Спечелих награда хуманист на годината. Не, отнемаме ти я. Добре. Сега ме вижте. Крада наградата хуманист на годината. Проклятие.